Всеки е срещу всеки. И всеки е с всеки. Защото така повелява законът на оцеляването. Свикнахме да четем по лицата си и можем да разговаряме с часове, без да кажем дума. А нашите часове са по-дълги, защото съдържат едно огромно и постоянно очакване. Нашите нощи са по-богати, защото освен с мрак ни даряват и с безсъние. Аз ви познавам. Мен? Да. Аз ви познавам. Може би сме се срещали някъде? Не. Може би ви приличам на някой? Вие приличате. На себе си? Именно на себе си. Искате да кажете... Че никога не съм ви виждал. Тоест? Аз съм с вас. От много отдавна. Един до друг? Или един срещу друг.